Казвам се Емил Христов и съм частен актив от над 20 години. Наскоро получих въпроси за едно интервю с мен и един от въпросите беше кой е най-интересният ми случай. За хората, които много често ми задават въпроса само с изневерили се занимавате и подобни глупости, може би това ще е видеото, което ще отговори на техните въпроси. Преди 15 години при мен дойде разтревожен родител на една девойка, която беше изчезнала от 2 месеца. 2 месеца са ужасно много време за откриване на изчезнало лице, но чрез контактите, които притежавам, успяхме да установим кой се занимава с тази дейност на територията на България и на съседни на нас страни, защото това не беше единичен случай. Чудно защо обаче нямаше никакъв обществен отзив. Тъй като имам приятели в Белград, които работят с албанци и имат контакти там, и ни свързаха с правилните хора, на които изпратихме снимки и данни на момичето, които притежаваме, се оказа, че тя наистина е там, но ни потърсиха 20 000 евро откуп, които бащата събра набързо, като продаде няколко имота почти на безценица. Тръгнахме от София с една кола, в Ниш ни чакаха нашите приятели сърбите, като които ни бяха преопредили, че ако отидеме сами, може и да не се върнем въобще. След албанската граница ни чакаше още една кола с тяхни приятели, които също ни придружиха в гетото, където отидохме да си вземем момичето. Ние, между другото, се опитахме да се свържем и с албанската полиция за помощ, но те ни отсвириха, защото са отвратително корумпирани и няма шанс просто да помогнат. В края на края ще си взехме момичето. Историята беше отвратителна. Там те бяха в някакви стаи, на стаите снимки на вратата. Който иска се възползва от момичето и харесва снимката, влиза в стаята. Но тя вече си е вкъщи. Миналата година дори се чухме с нея. Добре, вече не ползва наркотици, отказала е хероина. Така че за хората, които си мислят, че ние се занимаваме само с глупости, искам да кажа, че въобще не е така. А пък тези, които ми пишат глупости на коментари и на лични съобщения, моля ви си хора, ако не ви харесва нещо, просто го подминавайте. Сърбите свършиха цялата работа. Искам да благодаря Драгане, ако ме гледаш, брате, фала ти. Това от мен, хора. Пазете си децата.